Здравейте, това е вторият ми клип и мисля да го направя за това как да си намериш гадже, защото много хора ме питат в живота как да си намеря гадже, как да го накарам да ме хареса, защо тя не иска да се влюби в мен и тем подобни неща. За мен специално, понеже аз съм имала връзка и знам как е, не мисля, че е много подходящо да се държите като напълно безинтересни същества, които гледат единствено как да се напият и напушат, защото това не е единственото нещо. Бих споделил още, че за да си намериш гадже, не трябва да се държиш като пълен кретен, за да може тя да те хареса. Трябва да си мил към нея, да показваш, че я харесваш, а не да я обиждаш и да си мислиш, че си много интересен. Това е Жанет, тя ми даде идеята за самият клип. И тя знае, че много си обичкам. И мога да ви кажа също, че не ми е интересно, когато някое момче каже снощи се напих или пък тази е много секси, искам да я... Защото когато го кажете пред едно момиче, тя си мисли, този е женкар, за какво ми е такова момче, когато аз искам някое добро момче, което наистина да си заслужава, а не някой идиот, който да се държи като идиот. Допълнително искам да спомена за всички момичета, които... Хайде да отключи си! Ти си тотал идиот. Какво мога друго да ви разкажа? За връзките... Аз имам сериозна връзка, но ми е приятно, когато някой момче ми каже ей, сладорано. Но има и такива момичета, които се радват да имат колкото се може повече момчета зад гърба си и да си имат резерва. Ако аз вярвам в момчето, с което съм, няма да си имам резерви. Това е просто моята тактика и моето мислене, защото ако наистина искаш момче да те харесва, не трябва да си като пълен идиот, да се държиш гадно, да си имаш още 20 момчета зад гърба, които просто да искат да те изчукат и да те задминат. Трябва да си имаш едно сериозно момче, което наистина да ти вярва, да му вярваш ти на него и то на теб. Да не иска да спи с теб, докато ти не си готова, защото аз, например, моето момче ме разбира и никога не би ме настигало да правя нещо, което аз не искам. Но има и такива момчета, които наистина просто единствено ходят с момиче, само за да могат да спят с нея, което въобще не ми харесва. Всяко момиче иска сериозна връзка, въпреки че не всички могат да я получат. Благодаря все пак, че гледате видеята ми, че ги споделяте, че се обърна толкова голямо внимание на първият ми клип, който беше само за представянето ми и за нищо повече. Ще имам много видеа от моя страна. Ще качвам почти всеки ден, когато мога. И дори съм приготвила следващ клип. Имам предвид, вече знам за какво ще го правя. И може би ще се включим по-късно с следващия клип, заедно с нея. Можете да ми давате предизвикателства, въпроси
и всякакви те подобни неща в канала ми. Долу ще пиша моят Фейсбук, моят аз и моят Инстаграм. Ако искате, ме последвайте. И там ще качвам интересни моменти от живота ми. Главно в Фейсбук, защото аз съм най-активна там. Пращайте ми покани и въобще казвайте на приятелите си за мен.